Здравейте, приятели! Намираме се в един холандски град, Руймон се казва, в чудесен търговски център. Огледайте само какви магазини има около нас. Също така искам да видите колко хора са тук в неделния следобед. Практически не можахме да намерим половин час време. Намаленията са чудесни от 1200 евро на 1050 примерно. Така че може да наблюдаваме днес колко много хора идват да изхарчат достатъчно голямо количество евро. Със сигурност само може да си представим какво ще стане, ако една малка част, примерно този оборот, само който се харчи днес тук от тези хора, минава в нашата организация, в нашия екип, в нашия бизнес. Така че мисля, че всеки един от нас трябва да разбере в какво не море, а океан плуваме от възможности, и ако си представите това с всички хора, с които може да комуникирате всеки един ден, само си представете какво може да се случи във вашия бизнес и вашите доходи. Желая ви успех, ние продължаваме с нашата разходка.